сега един репортаж преди новините. Новият модел електромобил е изработен от ученици от Смолян. Ще ви покажем в следващите минути. Нека да го видим. На надпреварата в холандския град Ротердам учениците от Чепеларе се явиха с изцяло нов дизайн на прототипа. Върху него са работили цяла година, особено усилено в последния месец преди състезанието. Трудно беше, но се справихме. Автомобила беше супер на пистата, беше изправен. Пистата е голяма, имаше много завои, но тази година пистата беше обърната наопаки, беше нагоре, имаше повече изкачвания, по-малко инерция имаше. С прототипа Ники е изминал 93 км, което е сериозно постижение за електромобил, конструиран от ученици. Младите таланти от професионалната гимназия в Чепеларе вече мислят за подобрения, за да постигнат още по-добри резултати следващата година. Пожелаем го и менторът на отбора, олимпийската шампионка Екатерина Дафовска. Учениците получиха и пълната подкрепа на община Чепеларе. Те ще имат нашата подкрепа, както и на цялата общественост, защото те са наистина нашата гордост и бъдещето на нашия град, бъдещето на България. И им пожелавам да конструират и в бъдеще най-модерните автомобили, автомобилите на бъдещето. Електромобилът показа, че успешно може да се движи и в градски условия. По улиците на Чепеларе той профуча с почти 60 км в час.